Господи Боже, благодарим Ти за тази сутрин, Татко. Благодарим Ти за това, че можем да застанем пред Теб. Господи, благодарим Ти за това, че можем да дойдем такива, каквито сме, и Ти да ни приемиш. Господи, благодарим Ти за това, че Твоя Святи Дух е този, който ни променя. Господи, молим Те, помогни ни, нека това действие на Святи Ти Дух да бъде винаги в нашия живот. Господи, сега Те молим за тази служба, която имаме пред Тебе, в Твоето присъствие. Господи, моля Те, нека Святи Ти Дух да е този, който да действа. Господи, нека Святи Ти Дух да е този, който да бъде вътре в сърцата ни. Нека славата, която пренасяме пред Тебе, да бъде слава не от човешки устни, Господи, но да бъде слава от сърцата ни, Господи. Нека се поклоним пред Тебе с дух и истина. Господи, моля Те, нека тази сутрин това, което правим, да има сила. Господи, нека радостта, която пренасяме пред Тебе, да бъде радост, която да ни дава сила в този свят, в който живеем, Господи. Всеки един от нас има трудности, всеки един от нас има неща, с които не може да се справя, но, Господи, ние имаме сила, която е от Теб. Молим Те, Господи, помогни ни, нека радостта на Святия Ти Дух да обитава вътре в сърцата ни, нека Святия Ти Дух да бъде вътре в нас и нека това да бъде едно свидетелство за тия, които са около нас, че Ти си жив Бог и че Ти си Бог, който действа в живота ни. Амин. Нека да хвалим Господа с песен 716. Слава, слава, алилуя. С небето да кажем: свят, свят, свят е Господ. Земята е пълна със славата Господня. Свят, свят, свят е
си свят Бог. Аз ви възлюбих. Никой няма по-голяма любов от това да даде живота си за приятелите си. Вие сте ми приятели, ако вършите онова, което ви заповядам. Не ви наричам вече слуги, защото слугата не знае какво върши господарят му. А вас наричам приятели, защото ви явявам всичко, което съм чул от отца си. Вие не избрахте мен, но аз избрах вас и ви определих да излезете в света и да принасете плод, и плодът ви да бъде траен. Та каквото и да поискате от Отца в мое име да ви бъде. Това ви заповядвам, да се любите един друг. Това да се наречем приятели на Господа, приятели на Исус Христос, е нещо много отговорно. Той ни нарича такива, ако вършим това, което ни е заповядал. Нека да ходим в любовта, в която Той ни е поставил. Нека да ходим в любовта, която Той показа към нас. И да обичаме така, както Той възлюби нас. Да разпознаваме Христовото тяло. Свят е Господ, нека да го хвалим. Дякую!
Когато избираше всеки един от нас, Господи, че Ти за всеки един от нас си имал намерение, Боже. Благодаря Ти, Татко, че Ти не само си ни избрал, не само си ни поставил да бъдем светлина в този свят, но си ни дал всичко необходимо, за да бъдем светлина в този свят. Благодаря Ти, Боже, че Ти не си ни оставил сами, но си ни изпратил Утешителя си, Святия Дух, Господи. О, халелуя, за да бъдем Твоето поколение, Господи. Поколение на това време, което извършва волята Ти, Татко. Халелуя, което очаква своя възлюбен, идваш в слава, защото Господ идва по сила и в голяма слава. Господ Исус Христос идва. О, халелуя, слава, слава на Тебе, Господи. Слава на Тебе, Господи, Татко. О, Боже, искаме да пренасеме плод и Той да бъде траен пред Тебе. Искаме да ходим според Словото Ти и да вършим това, което си ни заповядал, Господи. Боже, поправи ни в нещата, в които не сме достатъчни, Господи. Ти казваш Словото си, че оная пръчка, която дава плод, подрязва се, за да дава повече плод. Че Отец очиства пръчката, за да дава повече плод. И че ние сме чисти чрез учението, което Ти си ни говорил, Исуса Христе. Благодарим Ти за тая чистота, Боже, на Твоето Слово, че то дойде в живота ни и ни направи чисти пред Тебе, Господи. Благодаря Ти, Татко, че Ти извърши всичко. Ти ни даде всичко необходимо, Господи, за да извървим този път на благочестие, Боже. Наистина ние искаме да бъдем Твоето поколение. Искаме да бъдем поколението, което ходи под намерението Ти, Боже. Което познава сърцето Ти, Господи. Което познава Твоя глас, Боже. О, Господи, говори на всеки един от нас, Боже. Господи, да поправяме пътищата си пред Тебе, Татко. Да не бъдем просто на думи такива, но живота ни, Господи, да бъде живот в Словото на истината. О, халелуя, Боже. Говори ни, Господи, променяй ни, Боже, според Твоето намерение, Татко. Искаме да пренасеме много плод. Искаме да пренасеме достатъчен плод, какъвто Ти очакваш, Господи. Халелуя, Боже, защото Ти изпращаш Словото си и то няма да се върне празно. Но благодаря Ти, че то в нас е попаднало на добра почва и е произрастило, Господи, и е започнало да дава плод. Но ние искаме, Господи, да пренасеме повече плод пред Тебе, Татко. О, халелуя! О, халелуя, Боже! Благодаря Ти, Господи, че за всичко имам сила чрез Тебе, който ме подкрепяш. Благодаря Ти, Татко, за Твоето живо Слово.
Алилуя, Татенце, защото Той е Слово на истина. И всичко това, което Ти казваш, то ще бъде, Боже. Алилуя, свят си, Господи. Свят си, свят си, свят си. О, алилуя, свят си, свят си, свят си. Свят си, свят си. Алилуя. Жертвата, със вяра.
Hey!
Исус Христос, живее нашата канара. О, алелуя! Който гради живота си на тая канара, няма да се поклати. Ще дойдат бури, ще дойдат ветрове. Може да дойдат големи води. Но този, който е построил къщата си на канара, Христос, няма да се поклати. Защото това е камъка, който отхвърлиха зидарите. Той е кръгълен камък, който стана глава на ъгъла. Алелуя! О, алелуя, Боже, благодарим Ти за тази твърда основа, която постави живота ни, Боже. Че ние няма да се поклатим поради Тебе, Господи. Защото здрава е нашата основа. Всичко друго и да се струши. И всичко да се тресе в този свят. Ние няма да се поклатим поради Христос. Господи, благодаря Ти, Татко. Алелуя. Покланяме се, Боже, пред Тебе, Господи. Боже, свят си, свят си. Боже, свят си, свят си.
наистина невероятен Бог. Тая сутрин има всеки един от нас е дошъл на това място със своите нужди, със своите проблеми, които иска да сподели пред Бога. И имаме един Бог, който наистина може и който иска да отговори на нашите нужди. Съвсем накратко ще кажа нещо. Може да седнете, ако искате, ако както решите. Има едно нещо, по което християните се отличават от останалите хора. Има нещо, което в този свят дявола не може да имитира. Едно нещо казвам, ама две неща имам предвид. Едното е покаянието, другото е смирението. И те са като едно нещо. Защото никой не може да отиде да се покая пред Бога без смирение. И съм се питал за това, какво е това нещо смирение. Тая сутрин Господ ме отговори по един такъв начин. Смирение означава един генерал, който седи отпред пред цялата армия, да слезе от своя бял кон, да свали своите генералски доспехи и да отиде и да се нареди там някъде между редиците на войниците. И да каже, аз съм един войник. Нашия генерал направи това нещо. И ако нашия Бог, който е невероятен, никой друг Бог няма на земята, който да е направил нещо такова. Ако нашия Бог направи такова нещо за нас, колко повече неща може да направи за нас? Аз не знам дали някои от вас са виждали клетва на войници и така нататък. И когато са наредени там всички заедно, те толкова много си приличат, облякли еднакви униформи и така нататък, че сигурно трудно и майка би познала сина си да каже, моя ред е ония там на петия ред, третия войник и така. Толкова много си приличат. Обаче нашия Бог отиде и застана между нас. И стана един от нас. Застана дори нещо повече, той застана преди нас. И въпреки всичко, въпреки, че той там застана между нас, той във всеки един момент знае кой си ти, знае какви са твоите проблеми. Майката не може да познае детето си там, между всички останали наредени, с хиляди. Но Бог знае всеки един. Знае какво има в сърцето ти, какви неща ти тежат, какви проблеми имаш, какви нужди имаш. Той не просто ги знае. Той ти казва тая сутрин. Аз искам да ти отговоря на твоите нужди, искам да отговоря на твоите проблеми. Откъде знам ли за това? Ами, няма такъв овчар, такъв пастир, който да познава всеки един от стадото си, всяка една овца от стадото си и въпреки всичко в един момент да отиде и да стане жертвеното агне. Аз не знам по лицето на земята да има такъв Бог. Ние като представата ни за Бог е като хора много различна. Има една приказка Бог високо, цар далеко. Ама нашия Бог не е такъв Бог. Нашия Бог е тук, при нас, между нас, вътре в сърцата ни. Няма такъв Бог. Боговете на тези народи са богове, които са на високо, трябва да им се покланяш, трябва да гледаш към тях със страхопочитание и ние така трябва да гледаме нашия Бог. Обаче той гледа по по-различен начин на нас. Застава като жертвено агне на алтара, за да може ние да живеем. И отговора на това, което правим, е и ние да бъдем тези жертвени агнета, но не заради нас самите, а заради този свят.
Това е към което Бог ни призовава. Няма такъв Бог, поне аз не познавам по лицето на земята, който да е казал, аз ще бъда един от вас, ще омраза вас и ще бъда винаги с вас, във всеки един момент. В Исаия 53 глава, знаете, ще прочета, след което ще се молим за нуждите. Кой е повярвал на известието ни и на кого се е открила мишцата Господня? Защото той израсна пред него като отрасъл, като корен от суха земя. Нямаше благообразие, нито приличие, за да го гледаме, нито красота, за да ни привлече. Той бе презрян и отхвърлен от човеците, човек на скърби и навикнал на печал. И като човек, от когото отвръщат хората лице, презрян бе и за нищо го не счетохме. Той наистина понесе печалта ни и със скърбите ни се натовари, а ние го счетохме за ударен, за поразен от Бога и наскърбен. Но той бе наранен поради нашите престъпления, бит бе поради нашите беззакония. Върху него дойде наказанието, докарващо нашия мир, и с неговите рани ние се изцелихме. Всички ние се заблудихме като овце, отбихме се всеки в своя път, и Господ възложи на него беззаконието на всички ни. Той бе огнетяван и измъчван, но не отвори устата си, като агне, водено на клане, и като овца, която пред стрегачите си не издава глас. Така той не отвори устата си, от затвор и от съд бе грабнат, но рода му кой ще обясни, защото той бе отсечен от земята на живите, поради престъплението на моя народ бе поразен, и определиха гроба му сред злодеите, но при смъртта си бе при богатия. Макар че не беше извършил неправда, нито имаше измама в устата му, но Господ благоволи той да бъде бит и го предаде на печал. И когато направи душата му принос за грях, той ще види потомството си и ще продължи дните си. И това, в което Господ благоволи, ще успее в ръката му. Ще види плодовете от страданието на душата си и ще се насити. Праведният ми служител ще оправдае мнозина чрез знанието им за него. Той ще се натовари с беззаконието им, за това ще му определя дял сред великите и той ще раздели плячка с силните, защото изля душата си на смърт и към престъпници беше причислен и защото взе върху себе си греховете на мнозина и ходатайства за престъпниците. Амин. Това е нашия Бог, който е дал живота си за нас. И аз вярвам, че тази сутрин тези нужди, които ще представим, тези молби, които имаме пред него, са нещо, заради което той е умрял. И ако ние смятаме за нещо така, великия Бог да се занимава с нашите проблеми, то помислете си за това, че той все пак е дал живота си за това. Благодаря на Бога за това, че може да дойдем пред него и да му кажем нуждите си. Тук има една дрешка. Послушай, Боже, молитвата ми и не се крий от молбата ми. Псалом 55, първи стих. Нека се изпълни твоето обещание за малката Ивана на 2 години от Стара Загора, която страда от болест, трудно лечима, но като знаем, че ти, Господи Исусе, в отговор им рече: здравите нямат нужда от лекара, болните, на нас само не остава да ти се доверим изцяло и да ти помолим за нейното пълно изцеление. Излекувай всички болни до нас, деца и възрастни, и като наш съвършен лечител и носи радост, въздай на всеки според вярата му. Амин. Ще се молим за тази Ивана на 2 години и за всички нужди, които... Кажи, брат, някой иска да каже нещо ли? Стори ми се. Така. Ако има някой нужда, която искате да представим пред Бога тази сутрин, няма. Значи, освен за Ивана, ще се молим за всички тези, които не са изказали нуждите си пред Бога. Нека да се изправим да се молим.
Искам да помоля брат Георги Мишленков да наводи в тая молитва. Че се намираме в Твоето светилище, защото Ти така си заповядал, Господи, да има място, където Твоите люди да се събират, да слушат Твоето Слово, да се назидават от Него, защото няма друг живот, освен в Твоето Слово, Татко, за нас. Ти си ни заявил, думите, които ви говорих, дух са и живот са. Ние ги поглъщаме тези думи, Господи, както поглъщаме обикновения хляб. Твоето Слово е хляб на живот за нас. Затова те молим, изпълвай нас Твоето присъствие, с Твоята благодат тази сутрин. Докосни всяко сърце, отвори очите на сърцето ни, да можем да познаем колко превъзходно е велика е силата Ти към нас. Силата, която възкреси Исус от мъртвите и го постави на най-великия престол от дясната страна на Отца. Тази сила се предоставил на Твоите люди. Помогни ни да уповаваме на Твоето Слово, защото Твоето Слово е живо и деятелно. Господи, то върши действия. Нека да изпълва сърцата ни и душите ни. И ни помогни, Господи, да отворим широко устата си, където трябва, и да говорим Твоето Слово. Моля Ти се, Боже, а когато трябва да мълчим, затвори устата ни, да не говорим, Татко, защото ние всички в много неща грешим. Ти си праведния, Ти си Божият Син. Ти умря на кръста за греховете ни и възкръсна за оправданието ни. Ние сме Ти много благодарни, Отче, за тази жертва на кръста на Голгота. Няма по-велико събитие, няма по-велико дело от делото на кръста. Въпреки, че Вселената стои неизследима пред човеците, Твоето дело е още по-велико и още по-неизследимо. Цялата вечност няма да ни достигне да разберем колко превъзходно велика е силата Ти към нас и Твоята благодат, Господи. Благодарим Ти за тази чудна благодат, която показваш към всички, които Те търсят, Господи, и към всичките човеци, Боже, защото Ти не желаеш никой да погине, но всички да дойдат на покаяние. Затова помогни ни да потърсим заблудените овци, Господи, да ги доведем пред добрия пастир, който пожертва живота си. Нека Твоето благословение да остане тази заран с всеки един от нас, Господи. Молим Те, дай ни да бъдем активни, дразновени за Тебе, живи свидетели да бъдем, Боже. Да издигаме името Ти, да издигаме знамето Ти, Боже. Благослови на Татко Небесен. Ти си нашата надежда. Не искаме никой друг освен Тебе. Да бъде слава на името Ти от сега и до века. Амин. Тая сутрин между нас ми може. Тая сутрин аз съм между вас. Искам да благодаря на Бога, че е много добър. Ама много добър. Ама много добър. И Румито знае защо. В сряда вечерта отиваме да вземем моя син от градината и Румито беше на смяна. И запреказахме с нея, децата си играят, моя син и дъщеря. Качиха се там на едно влакче, има метално в градината горе в Биляната. Има и дърво. И моята дъщеря е решила да се прави на тарзан, най-вероятно. Хваща се за дървото най-вероятно, защото тя не се спомня. Пада и на земята на място. И аз чакам да излезе да и направя забележка да не скача от толкова високо, обаче тя не излиза. И имаше хора там, те казаха, това дете падна на земята. Отивам, тя лежи като мъртва на земята. И просто се оплаших за момент, че изгубваме. Вдигаме тя, е така, виси, като умрял Агне. Като я вдигнах, дробовете изхъркаха, помислех, че се пълнят с кръв. Много се оплаших. Но нямаше време за оплахи. Добре, че Румито беше там и добре, че извика Исус. И аз в момента се спомнях, като чух нея и казах, да, Исус, наистина, Той е изцелител, Той е възкресител, Той е който помага. И в името на Исус казах, забранявам всеки план на дявола. Забранявам всеки план на дявола.
Забранявам всеки план на дявола. И така, занесах я в колата, сложих я на задната седалка, газ към спешното. По пътя тя малко по малко взе да е в съзнание. Аз продължавам да се моля. Забранявам всеки план на дявола в името на Исус. И тя по-малко, по-малко взе да ме чува. Казвам, дишай, дишай. Тя започна да диша. Благодаря на Господа, че жива и здрава сега. Слава на Исус! Наистина имаме жив Бог, който върши чудеса. Амин. Искаш да... Добре. Кажи. Вече 15 години аз съм в този дом Господен и съм много радостна, щастлива, че живее тук сред то, така да се каже, това ми е семейството. И едно свидетелство само ще кажа, когато е била майка ми бременна с мен, казала на татко ми, тя разбрала, естествено, казала на татко ми, той казала, ето ти пари, отивай и го махай. Но тя знае, тя е православна християнка, че това е грях. Срещнала една възрастна жена, благодарение на която аз живея сега, вече 69 години. И съм много радостна, щастлива и пожелавам всички да бъдат така благословени от Господа. Милостта на Бога и благодата да бъде и любовта и всичко да бъде с вас. Бъдете благословени. Да бъде на Бога. Да повторя. Благодаря на Бога за многото милости, които показва към мен и домът ми. Вчера Бог ни подари правнуче. Момиченце, слава да бъде на името му. И двете са добре сега. Слава на Бога. Тая сутрин между нас не са гости, защото ние ги чувстваме част от нас. Но все пак, понеже се случва рядко да са между нас, брат Веско и сестра Деси, преди да дам думата на брат Веско, ще дам думата на сестра Деси да сподели, ако има нещо, ако иска да прославя Бога. Слава на Бога, братя и сестри! Искам да ви погледна. Много се радвам, че съм сред вас тази сутрин. Много от вас не ме познават. Много ме познават. Искам да благодаря на Бог, че ми е родил в тази църква. Това, че младостта ми е минала в тази църква. Това, че сърцето ми е било тук винаги. И никога не съм се чувствала отстрани в тази църква. Винаги сърцето ми е било едно с вас, за което искам да благодаря на Бог. Искам да благодаря, че виждам много брати и сестри, които не познавам. И това е прекрасно. Църквата расте, развива се и Бог действа. Слава на Бога! Благодаря му за всички вас. Много съм щастлива тази сутрин. И искам да поканя две от моите приятелки, Петя и Ивито, с които да изпеем една песен заедно. И още една ще изпея. Да прославя Бога с това, което ме е употребявал в служението пред вас. Благодаря му за тази радост и това щастие, да бъда част от това служение в църквата. Some of them.
присъствието ти, очисти с твоя тога. Желанието ми е да служа страх от тебе. Приде да те обича. Който е преброил космите на нашата коса и знае, когато падне един от тях. Той казва: аз, който се грижа за върбчетата и наблюдавам всяко едно от тях и знам и се грижа за върбчетата, колко повече за вас, маловерци. Дори за маловерците. Алилуя! Слава на Бога! Така че тази сутрин искам да си спомним за превъзходството на нашия Господ, за това, че Той е Бог над всичко и нищо не става без Негово знание. Нищо не става без знанието на Бог. И не плановете на Сатана, а плановете на Бога се осъществяват на небето и на земята. Алилуя! Това, което е нищожно за човеците, е могъщо в ръцете на Бога. Много се вълнувам. И волята на Бога се осъществява. И тя ще прибъде. Никой не може да попречи на Бог. Никой не може да попречи. Защото Божията воля е твърда и устоява над всичко. Това е благовестието. Слава на Бога. Алелуя. Защо да се страхувам? Или да се боя? Сенки, защо ли пада? Дома, когато Исус е дял мой, приятел вечен ми е, той гледа на врабчето.
щастлив съм и ще пея, че съм освободен. Сам той гледа на рамчето и аз знам, той бди на те. Кога съм в Тания, сред тъмни облаци, когато вместо песни въздишане цари, поблизо Диана, когато беше конференцията. Аз избягах от болницата, за да отида на конференцията. Отивам. Два дена в пост и молитва съм била за болката от болницата, която имам. Ще ме оперират. Но каза, Господи, изцели ме. Плача, моля се всеки ден. Вече последния час аз излизам от залата, тя ме вижда. И казва, Лили момиче, къде отиваш и плачеш? Не получих изцеление два дена и пак отивам в болница. Тя вика, седни тук. Вземаме един стол, довеждай от чужда държава един пастир и казва, седни и почваш да се молиш. И пастирът казва, така, ти обичаш Исуса? Казвам, да, обичам. Вярваш ли в Него? Вярвам. Братя и сестри, ако вярвате, аз бях приведена на два ката, ставам и справам се, в момента мъжа ми идва и казва, ще се пукне той нещо в тебе, не ставай. Ти знаеш, че не даваш да ставаш. Но аз получах в момента изцерение. И си отивам права в къщи вече, посрещам ме на портата. Сена ми,
снаха ми и всички се кажат, че съм станала. Не вярват в моето изцеление, че Бог ме изцели. Вземат ме на другия ден и ме завеждат в Пловдив. И професори, черни, бели, всички са ме преглеждали и казват, лекаря, който те изпратил, не си болна от такова нещо. И до днес, днешен, брати и сестри, аз съм жива. Това благодаря и на Бог, и на десето. И сега държах връзка с Леля и Славка, че тя е оженена, че има и двама близнака. И се радвам много, че днеска. Винаги жизнерадостта, винаги твърда така да бъде във вярата си. Благодаря ви! Бог употребява хора, каза сестра. Така е. Бог употребява хора. Сега ще дадем думата на Веско, брат Веско, да употреби него Бог. Амин! Благодаря! Първо да кажа, че аз съм много щастлив за възможността, която Господ ми даде, заедно да бъдем тук в тази неделна сутрин. Защото винаги е едно благословено време, когато сме в Божия дом. И когато сме дошли с желание и с място в нашите сърца за Божиите слова. След като използвахме това благодатно средство на хвалението, което ни помогна, вярвам, на всеки един от нас, да... Не само да се настроим, а така душата ни да тръгне образно казано към пътя към небето, да бъдем по-чувствителни към гласа на Бога. Мисля, че е време да обърнем внимание на Божието Слово. Защото Божието Слово е това, което ни опътва в нашето ежедневие. Ние като вярващи, като части на тялото Христово, имаме нужда именно от Божието водителство. Един от начините, по които Божието Господ се явява и изявява в нашия живот, е именно чрез Божието Слово. Така. Всички ние в нашия християнски живот срещаме какви ли не предизвикателства. Предизвикателства от различно естество. И вярвам, че ако се даде думата на който и да е от нас, да сподели една малка част от своя живот, след като е повярвал, колкото и кратък да е периода, ще има време, в което ще можем да споделим нашите скърби, нашите притеснения, разбира се, нашите радости, нашите благословения. Живота на християнина не е винаги едно равно море. Живота на християнина е един низ от, бих го казал, една палитра от емоции, които се твърди много, за да ги изброим. Дали е стария завет? Това е един въпрос, върху който можем да помислим. И аз мисля, че в книгата Йов много показателно илюстрира живота и на съвременния вярваш. През какво той минава? Дали минава само през радости и благословения, или минава и през изпитания и трудности в неговия живот. Така, в книгата Йов, 42 глава, така, аз ще ви прочита няколко стиха, за да влезем така в темата. Тогава Йов отговори на Господа. Зная, че всичко можеш и че никое твое намерение не може да бъде възпрепятствано. Наистина, кой е този, който помрачава твоя промисъл? Неразумно. Ето защо аз говорех за онова, което не съм разбирал, за неща пречудни за мене, които не съм познавал. Слушай и моля ти се, и аз ще говоря. Ще те попитам и ти ми отговори. Слушал бях за тебе само с ухото си, но сега окото ми те вижда. Затова се отричам от думите си. Амен.
стихът, върху който искам да обърна така по-специално внимание, е точно този пети стих. Слушал бях за тебе със слушането на ухото, но сега окото ми те вижда. Историята на Йов поставя на преден план един въпрос, който и днес вълнува много хора. А именно, защо праведните страдат? В края на книгата, ние като читатели, като вярващи, съзираме, може би, отговора на този въпрос именно в диалога между Бог и Йов. Този диалог, който и прочетахме. Момент само. Всички знаем, които сме чели книгата Йов, че Йов е един праведен и отличен лично от Бога, още в първата глава, в 8 стих. Отличен лично от Бог като изпълнител на неговите заповеди. Това е нещо, което, дай Боже, да е достижимо за всеки един от нас. Някога да стане възможно. Но Господ е казал, бъдете съвършени. Не е казал, бъдете просто вярващи. Каквито и да е, някакви вярващи. Бъдете съвършени. Така че, не е случайно и би го нарекал този апел, този призив на апостол Павел, че неговата прицелна точка е Христос. Ако ние се сравняваме с някой, то бих казал, ние трябва да се сравняваме с този, с който се сравняваше апостол Павел. Той не се сравняваше с слабите духом. Той не се сравняваше с тези, които са в началото на пътя. Той не се сравняваше с тези, които имат слабости. Той се сравняваше с безгрешния. Единствения, който беше без грях роден и заради греховете на другите пострада и умря, именно заради нашите грехове. За да имаме ние тая възможност и привилегия сега и днес да сме тук, в Божия дом и по благодат, както се казва, спасени. Амен. Сам Бог засвидетелства за него. Няма подобен нему на земята. Човек непорочен, правдив, който се бои от Бога и се отдалечава от злото. Тези думи са оспорени от Сатана и Бог му позволява да посегне на прекрасния свят на Йов. Като го преобърне така, че да възникнат въпроси в неговото съзнание, които могат да бъдат удовлетворени единствено от Бога. В началото Йов е поставен пред дилема, дали да устоява принципите на своята праведност, когато е изправен пред лицето на злощастието и безумието, или да се предаде. Той е доведен до предела на човешките си сили, както емоционално, така и физически. Загубва всичко ценно в живота си, децата, богатството, здравето си, всичко освен жена си. Тя също има своята определена роля в самото предизвикателство. За съжаление, в случая на Йов, жената, защото в други случаи тя е едно голямо благословение, в този случай, за съжаление, тя нарани неговата душа. Нарани душата му така, както никой друг. Дори го притисна до такава степен, че да се откаже от доверието и верността си към Бога. Тя дори стигна до крайност, като каза във 2 глава 9 стих, още ли държиш правдивостта си, похули Бога и умре. Йов е основан твърдо на своите убеждения и не се поклаща дори в тази критична ситуация, въпреки своето страдание. Той ясно различава безумието и го разобличава. Ясно различава безумието и го разобличава. Това трябва да можем и ние в нашия християнски живот да достигнем до тая степен, че ние да различаваме и ние да изобличаваме. Защото ако някой може да е коректор в нашия живот, в голяма степен първо сме ние. Защото ако вие постъпвате или аз безгрешно, или грешно в случая, ако ние съгрешаваме, Господ на кой първо ще говори? Господ ще говори на вас. Когато говори на вас, вие трябва да сте готови да го чуете. И не само да го чуете от тук,
и да забравите, когато го чуете, да размислите върху това и да предприемете адекватни действия. Така. Йов чу тези думи. Похули Бога и умре. Йов е основан твърдо на своите убеждения и не се поклаща дори в тази критична ситуация. Въпреки своето страдание, а той наистина страдаше, той ясно различава безумието и го разобличава. Какъв беше неговият отговор? Ти говориш като безумна жена. Какво, доброто ли ще приемаме от Бога, а злото да не приемаме? Във всичко това Йов не се греши с устните си. Правдивостта на Йов достигна висота, която беше похвалена от Всевишния, спомняме се, в този разговор. И тук Бог вижда винаги състоянието на нашата душа и цени тогава, когато ние устояваме и се стремиме да има един баланс, но баланс, който Той желая да има в нашата душа. Не баланса по-човешки. Баланса по-човешки е тогава, когато ние коригираме нещата в нашия живот по начин, който е удобен на нас, но не по начин, който да е адекватен на Божиите повеления и заповеди. На това иска Господ да ни научи през нашите дни, години, някои десетки години, които са в части на тялото Христово. Винаги е благословено, колкото повече и повече и повече ние имаме щастието и привилегията да бъдем част от това тяло Христово. Но всеки един от нас е получил своята награда. Всеки един от нас е получил своите Божи отговори на своите молитви, получил е помощта да носи своя си кръст, защото всички ние носим собствения си кръст. Просто Господ ни помага чрез Словото, чрез водителство на Бога. Той ни помага ние да можем наистина да го носим така, както Той желае. Амен. Така. Йов не се греши в своето изявление, позицията, която беше заел, беше правилната. Но явно това не беше достатъчно в хода на развитието на тази история. В нашия живот също така, въпреки изявленията на писанието за Божиите истини, които се проповядват в тамвоните и личната ни изповед, много хора остават изпълнени с предразсъдъци и съмнения. Така става и тогава. На сцената излизат изпълнените с предразсъдъци приятели, аз би ги нарекал приятели в кавички, на Йов. Те започнаха да претърсват щателно неговия живот, за грях и недоумявайки положението, в което беше изпаднал, го подложиха на един невиждан разпит. Вярвам, че много от вас също имат такава, да я наречем, не духовна опитност, а такава човешка опитност, бих казал. Тази човешка опитност е тогава, когато идват някои наши братя и сестри и започват не чрез духа, а именно по-човешки да правят дисекция, да правят един разрез на ситуацията около вас. Защо така се е получило? Дим без огън няма. И какви ли не такива светски поговорки, които, недоумявайки защо, но лесно попиват в сърцето понякога на вярващия, защото по-човешки е лесно да се гледа. Но за тези, които са се устремили към вечния живот и вървят по тая пътека, те трябва да бъдат водени от духа. Там не става въпрос за човешки сили. Затова Господ е казал, няма нищо невъзможно за този, който е повярвал в мен. Няма нищо невъзможно за този, който е повярвал в мен. Защо? Ние не разчитаме на своите си сили. Ние не разчитаме на своята опитност. Ние разчитаме на Божията помощ, подкрепа и благодат. Амен. Така. Какво се случи с приятелите? Те дори си позволиха да говорят неверни неща за своя приятел, с цел да нагласят някакси нещата така, че да достигнат до тържествуването на тяхната истина. Дали тяхната истина беше правдива или израз на едно безумие? Йов се наслуша на небивалиците, но издържа теста, като опроверга опасенията им. И самият той беше предизвикан след време да започне да търси причината за своето страдание. Всички ние, и това в обща линия е нормално, когато се случи нещо в нашия живот, земен, пък и духовен,
ние започваме да търсим причината. Въпросът е обаче къде я търсим. Аз се сещам за Петър, апостол Петър, когато отиваше в часа за молитва към Божия дом и отвънка имаше един недъгъв човек там при красивата порта. Какво беше направил този човек? Протяга ръката и искаше просто една милостиня. Винаги ми е направило впечатление, как Петър каза, погледни ме. Защото този човек го гледаше другаде. И сега много пъти, като идваме към Божия дом, много хора ни гледат тук, в джоба. И тогава този човек го гледаше в... Той очакваше нещо за земята, той очакваше някакви материални облаги. Петър му каза, погледни ме. Много пъти Господ говори на нас, погледни ме в ситуацията, в която сте. Погледни към мен. Това иска Господ да ни научи. Под една или друга форма. Но затова наистина имаме нужда от Божията помощ, подкрепа и водителство. На кой обаче дава Той? На кой? На този, който иска. На този, който търси. Не случайно Господ казва, искайте. Никъде не е казано, че ние ще вървим, ще спим духовно и ще получаваме. Искайте. Затова и Петър му каза, погледни му. Затова и Господ много пъти ни говори, погледни към мен. Не гледай на човешката ситуация. Стар ли е Стария Завет? Ето, Йов в един ден най-богатия човек на изтока, с неизброими волове, телета, да не влизаме в подробности, ще влезем може би по-късно, с 7 сина, с 3 дъщери, които празнуват. И в следващия момент, в един миг, всичко това изчезва. В един миг. Така. След като Йов беше предизвикан да започне да търси причината за своето страдание, когато някой се разболее или е застигнат от беда, много приятели, благопожелатели са изкушени да търсят греха, поради който вероятно е наказан някой, и вместо да съчувстват на страдащия, или да го утешат, те със своята, пак в кавички ще употребя, огромна любов и отговорност, започват с обвиненията. На мен лично ми е познато. С огромна любов и отговорност да те обвиняват. С огромна любов и отговорност. Защото някои приятели се чувстват просто отговорни да постъпват по този начин. Така. Примерът на Йов ни показва, че не само нечестивите страдат, но и праведните. Вярно ли е? Ще почне от мене, сега съм страдал. Това, че съм страдал, не означава, че съм нечестив или неправеден. Защо? Защото тук, в Божието Слово, е пълно с Божии хора, които са страдали. Отговор е елементарен. Той е пред нас. И отново се задаваме въпроса обаче, защо? Ако Йовите приятели стигнаха само до греха като единствената причина за страданието, то Йов, като отговори на техните обвинения, достигна до момента на невъзможност сам да се даде обяснение. Защо той, правдивия човек, изпълняваш Божиите наредби, който трябва да е под пряката защита на Бог, защо точно той се оказа в един момент извън нея? По това време явно се е приемало, че такива злощастия се изсипват само в живота на грешните, като следствие на техните беззакония, които възбуждат наказанието на Всевишния и дори се определят като проклятие. Познати ли са ви тези думи? На мен са ми познати. Много пъти съм ги чувал. Йов попада в недоумение и достига до момента на болезнено осъзнаване единствено и само на своето невидение.
Той се беше наслушал на всичко, до което хората бяха достигнали като знание за Бога, но това явно не беше достатъчно. И ето тук, това с което започнахме в 5 стих. Слушал бях за тебе със слушането на ухото. Слушал бях за тебе със слушането на ухото. Ухото е една метонимия за слуха, представяш цялото внимание, което ние отделяме като вярващи, за да слушаме другите хора около нас. Слушането също може да се тълкува и като приемане на знанието от другите. Всеки от нас в един даден период от живота си се нуждае от съвети. Бог е поставил в църквата си наставници, към които да се обърнем в определени трудни моменти от нашия духовен, а и не само духовен, а и земен живот. Защо? Защото ние сме от плът и кръв. Имаме своите духовни нужди, имаме своите материални нужди. И това ще е така, докато сме тук на тази земя. Кой обаче избираме да слушаме? Кои са нашите приятели? Йов разбра, че неговите приятели не могат да му дадат този задоволителен отговор за причината на неговите страдания. И наистина беше прав. Той стремеше ли се да спазва закона? Стремеше се. Всячески. И въпреки всичко, му се наложи да изтърпи всички тези трудности, злощастия и огромни беди. Тогава той се обърна директно към Бог. Много пъти е ние, когато не намираме отговора, отговора понякога наистина е само в Бога. Така че и ние в нашите невероятни ситуации, в които не може да изпаднем, Господ е този, към който първо трябва да погледнем, защото в Него е всичко. Не трябва да забравяме, че в Него е всяко скрито, както духовно благословение, така и материалното благословение. Всичко е скрито в Него. Защо? Защото Той е Творец и Създателя. В Неговата ръка е всичко. И всичко подлежи, както пише в Божието Слово, че в моята ръка, казва Господ, със всички сърца, на където наклоня дланта си, но там отиват те. И вярващи, и невярващи. Ако сме вярващи, ще вярваме в Божието Слово. Това е истината. Така. Да продължим. Че освен ако сам Бог чрез Своя Свят и Дух не ни даде прозрение, ние сами не можем да достигнем до дълбочините, освен ако Господ именно чрез Святия Дух ни даде това прозрение. Понякога това може да се случи в разгара на една инфарктна ситуация за нас, като тази, в която попадна Йов. Когато всички човешки му заключения достигат своя предел и невежеството в непознаването на Всевишния излизат на преден план. Бог желая лично да се докосне до нашия живот и нашите очи да го видят. Но сега окото ми те вижда. Окото, окото е метониме на разсъдъка, на разума, на разбирането, на нашия ум. Бог, който е създал човешкия ум, той единствен може да изяви себе си по начин, по който ние да го разберем. И вярвайте ми, той се изявява на всеки един от нас по начин, по който ние наистина да го разберем. Защото всички ние сме различни. Когато се погледнем, виждаме, че дори моите близнаци и те са различни. Всички ние сме различни. Различни по възраст, различни по нашите предпочитания. Ако има нещо, което ни обединява, това е вярата, която е дар от Бога и вярата, която ни помага, Святия Дух, който ни напътства, защото ние вярваме в Отец и ни Святия Божи Дух. В това триединство. Амен. И така, Бог единствен може да изяви себе си по начин, по който да го разберем. Йов достигна до предела на своите разбирания и тогава сам Бог се намеси и даде своя отговор. Когато Бог проговори, всички човешки доводи замлъкват и цялото ни естество бива обзето от едно дълбоко смирение. В Библията е пълно с примери, когато Господ е говорил на пророците, на своите люди и им е казвал да вършат неща, които по-човешки са били невъзможни. Всички вие знаете за тези десетки примери. Казвала на един: тръгни, воювай, ще дам победата ти.
на друг едно. Хиляди са начините, по които Господ по-човешки тези хора трябваше да спрат. Но тези, които тръгнаха и изпълниха Божията воля, бяха благословени. Ние също можем да бъдем в това число. И днес, и сега. Ако се вслушаме в Божия глас, ако има място в нашето сърце и в нашия ум за Божието Слово, то само ще работи в нас. И то винаги ще произрасте един добър плод. Плод за вечен живот. Амен. Така. Виждаме, че стигаме в крайна сметка до дълбокото смирение. Както и в началото брат Петю каза за смирението. Бог отдръпва завеста на познанието и прави така, че да видим ясно с неговите очи и от неговия ъгъл картината на нашия живот. Защото за Господ е важно нашия живот. Не е важен живота на... За спасението става въпрос. За нашето лично спасение е важен нашия живот. Не спасение, не живота на баба ми, ако имам такава и се моли за мен, за майка ми, на синовете ми, на дъщерите ми, на нашите близки и роднини. Спасението е лична работа и това никой не трябва да го забравяме. Господ го интересува нашия живот какъв е. Иначе може би ще бъде много лесно. Ако намерим някой в фамилията достатъчно праведен и верен, само той да идва на църква, само той да спазва законите и повеленията и ние накрая всички да бъдем вкупом благословени. Но не е така. Бог предизвика правилното разсъждаване у Йов, като му зададе много въпроси, които го доведаха до тези дълбоки размисли относно величието на Създателя. Когато Бог не се разкрие, умът и сърцето не стигат до дълбочините на прозрението, в които осъзнаваме, че всичко е създадено от Създателя и за Създателя. Че Всемогъщият прави това, което му е угодно. Направи ли се Йов това, което му е угодно? Направи. Имаше ли някой, който да му противоречи? Нямаш. Нямало е, няма и няма и да има. Защото той е Твореца. Защото той е Създателя. И ние, когато искаме, никога не трябва да забравяме, че той е този, който дава. Той е този, който дава. И той дава, обаче дава на своите си. Дава на тези, които слушат гласът му. На тези, които мислят за него. На тези, които гледат към него. А не надолу. Не надолу. Те, които гледат надолу, в света е пълно. Все още са всеки един. Всички тези, които все още не вярват в Бога, те гледат за материалното. Затова Господ не предупреждава и за това в посланията, в Библията. Идеята е тази, че ние трябва да трупаме плодове за вечен живот. Неща, които са ценни в Божите очи. И това не трябва да забравяме. Така. Бог управлява целия свят мъдро и правдиво. Той иска да му се доверим дори в един такъв момент на огромно страдание. Вярвам всеки един от нас в нашия живот му се е случило да има такива трудности. Непреодолими по-човешки. В ръката на Бог са нашите дни, мир и благополучие. Той е силен да управлява човешките съдби така, както пожелая, и това също допринася за изявяване на славното му могъщество. Да си спомним Исус Христос в Гецеманската градина. Какво каза? Господи, ако може да му отмени тази чаша, нека, но да бъде волята ти. Той е един прекрасен пример и ние в нашите молитви. Понякога човек не знае какво да иска. Аз съм бил свидетел. Хората искат различни неща. От най-древни до най-големи, от най-невъзможни. Но това е въпрос на избор на всеки един от нас. И към това на къде се е устремил. Йов разбра, че никой не може да е в състояние да помрачи Божиите намерения. Съзнанието му дойде до правилното разбиране. Очите му се отвориха и той наистина видя величието на Бога. Видя, че Господ е този, който решава. Той, за разлика от нас, обаче, знае бъдещето ни. А Господ знаеше бъдещето на Йов. Какво ще бъде? И после ще го прочетем какво беше. Господ знае нашето бъдеще.
Не в момента, когато ние страдаме, когато ни е трудно. Той знае нашето бъдеще. Ние просто трябва да му се доверим. Йов избра обаче именно в тая трудна ситуация за неговия живот, да черпи от извора на всяка мъдрост и поиска от Бог, като каза: слушай, моля ти се, и аз ще говоря, ще ти попитам, и ти ми изявявай. Един пример за всеки един вярваш, и виждаме, че е много актуален и днес, вече толкова хиляди години след това. Слушането на ушите не винаги ни довежда до познанието на Бога. Колко от нас, ние всички сме слушали, знаем Божиите заповеди, знаем Божиите повеления, знаем кое е угодно, кое не е угодно, но в живота ни понякога нещата се разминават. Така. Тук ще да добавя един... Да кажа, разни хора, разни идеали от Фейлитона на Леко Константинов. Спомняме си, може би, някой от по-възрастните, като мине вече. Хората, дори и тези, които редовно посещават църква, не винаги са носители обаче на Божиите истини. И често поглеждат на нас чрез призмата на своите житейски разбирания и преживявания. Много от нас търсят мъдростта на разни библейски учители, които се изкушават да тълкуват Божието Слово, като изваждат библейските цитати от контекста и ги прилагат към дадена своя житейска опитност. Бог говори на човечеството от позицията на своето величие и не дели славата си с човеците. Божието Слово е чисто, лишено от човешка намеса, изявено от Божия воля и прозрение. Йов разбра, че не може да спори с Бога и че слушането с ушите не е достатъчно. Трябва да слушаме и с нашето сърце, за да проумеем Неговата воля и Неговия промисъл. Но сега очите ми те виждат, каза той в 5 стих на 42 глава, но сега очите ми те виждат. Какво облегчение, какъв наистина завършек на този дебат, който Йов имаше смелостта да проведе с Бога. Йов проумя, че неговото страдание е повод Бог да се разкрие в още една светлина на човеците. Той проправи разбирането, че не всяко страдание в нашия живот е наказание за грях. Сам Господ Исус се яви без грях, недостатък, но пострада така, както малко биха издържали унижението и болката, на които той беше подложен. Апостолите и много светии са преминали... са преминали през беди и страдания, като много от тях са починали и от болести. Страданието не винаги е мерило за грях, но то може да бъде и инструмент в ръката на Бог, за да изяви неговото могъщество и премъдрост. Амен. На кого искаме да се доверим днес? На чия вълна настройваме слуха си? Кой може да отвори нашите очи, за да виждаме Божия промисъл в нашия живот, не в живота на хората до нас, в нашия живот? Всеки един от нас е поставен ежедневно пред тези въпроси, отговорът на които се оказва от жизнено важно значение, както за този живот, така и за бъдещия. А ние знаем, че който от нас уповава за бъдещия живот, наистина може да бъде благословен. Защото ние не уповаваме само на Бога за този живот. Нека днес да изберем да се присъединим към молитвата на псалмопевеца в 119 псалм, 18 стих. Отвори очите ми, за да видя чудесните неща в Твоя закон. Амин. Йов в своята горест ни похули Бог. И това донесе слава, както се казва в 2 Коринтяни 4 глава 17 стих, защото нашата превременна лека скръб произвежда все повече и повече една вечна тежина на слава за нас, които не гледаме на видимите, но на невидимите, защото видимите са временни, а невидимите вечни. Йов остана верен на своята преданост към Бога. Той не само ни похули, но се противопостави на неправдата, като я нарече с истинското и определение – безумие. Йов е пример за едно твърдо устояване в вярата и вярвам пример за нас, сегашните вярващи, да можем да устояваме ние на тези трудности, които сме преминали и с бъдещите с Божията помощ и подкрепа.
Сам Бог нарече Йов свой слуга. Ние също желаем да се удостоим един ден с това звание и да чуем Божиите думи. Хубаво, добри и верни слуго. Над малкото си бил верен, над многото ще ти поставя. Влез в радостта на Господаря си. Амин. Това е от Матея 25 глава, 23 стих. Ще завърша само с... Последната глава на Йов, 42 глава, от 12 стих. Какво се случи с Йов реално след всички тези страдания и изпитания? Така Господ благослови последните дни на Йов повече от предишните, така че придоби 14 000 овце, 6 000 камили, 1000 чифта волови, 1000 осли, още му се родиха отново 7 сина, 3 дъщери. И първата си дъщеря нарече Хима, втората Касия, третата Кирена Пух. И по цялата страна нямаше жени по-красиви от Йововите дъщери. И баща им даде на тях наследство, както и на братята им. След това Йов живя 140 години и видя синовете си и внуците си до 4 поколения. И тъй Йов умря стар и сит от дни. Някой има ли да не желае да живее стар, не стар, сит живот, пълен с благословенията. Всички ние се стремим към това. Да припомним нещо от Словото. Няма нищо невъзможно за този, който е повярвал в мен. Нека това да бъде в вашите мисли, в вашите умове. Господ, когато гледаме към Него, Той винаги, всеки ден ни казва, погледни ме. Всеки ден Господ говори на всеки един от нас, погледни ме. Когато гледаме по-често към Него, по-малко ще гледаме земните неща. Господ ще ни подкрепя, ще ни благославя и всичко ще си дойде, защото Той знае кое е най-добро за нас. И е по-благословено да се доверим на Бога, отколкото на нашите човешки помисли, планови и размисли. Амин. И тъй като исках само нещо за милостта да кажа, а пропуснах по време на проповедта. Всички ние като вярващи мислим ли, че Божията милост, която Господ проявява към нас е едно. И Божията милост, която ние очакваме и желаем Бог да изяви в нашия живот, да си помислим кой от нас, каква Божия милост иска. Всички искаме Божията милост към нас да бъде, да нямаме просто мерни единици, с които да опишем. Искаме голяма Божия милост към нас. Обаче аз нещо провокира винаги в моето съзнание, точно обратното, че съответно каква е милостта, която ние пък проявяваме към нашите ближни. Защото спор няма, че всички ние искаме Божията милост към нас да бъде огромна. Ако мислим по въпроса, че Господ пък очаква и нашата милост към ближните да бъде съответно адекватна, тогава вярвайте ми, Господ ще ни благослови много повече. Амин. Така. И няма да се въздържа, понеже действо вече малко лошо и стана. Но една карикатура видях вчера, бяхме в една църква, в методистската църква във Варна, на един семинар, изобразяваше как вярващите се тръгват след края на богослужението и, знаете, с пастора, минават покрай пастора, един от вярващите казва: пасторе, това е правилната проповед. Тя не се отнася до мене. Аз обаче вярвам, че Божието Слово има за всеки един от нас нещо. Стига ние честно и откровенно да сме отворили сърцето си за Него. А Той иска да бъдем такива. Амин. Бог да ни благослови. Амин.
и съм много щастлив и радостен, че имахме възможността заедно с действието и с децата да бъдем заедно между вас, защото винаги е едно благодатно време, когато Господ ни благославя, да бъдем в Божия дом. Амин. Мерси. Благодаря и благославя. Бог да благослови брат Веско. Търсете първо Неговото царство и Неговата правда и всичко това ще ви се прибави. Знаем, че има много трудности, през които минаваме и една така истина да отбележим, че не само праведните страдат. И неправедните и те страдат. Само, че за разлика от праведните, неправедните не получават награда. А Господ дава на тези, които гледат към Него и наистина нека нашия поглед да бъде отправен към Него. Бог да благославя Веско, Десето, семейството им и там, където отидат да носят Неговото Слово, Неговото присъствие. Нека да се изправим, да се молим за това, това Слово да остане вътре в сърцата ни, да бъде за всеки един от нас Слово, което да носи мъдрост и което да ни храни. Господи Боже, благодарим Ти за Твоята милост към нас, която проявяваш. И дори тогава, когато само сме чували за Тебе с ухото си и Те търсим, Господи, Ти ни даваш възможност да застанем пред Тебе, да Те видим с очите си и да Те познаваме. Господи, помогни нека това време, което имаме тук на тая земя, да не бъде едно празно и изпълнено със страдания само време, но нека да бъде време, в което гледаме към Тебе, Отче. Време, в което погледът ни е насочен към Теб. Молим Те за това в името на Твой единороден Син, Господ Исус Христос. Амин. Сега ще прославим Бога с 267-ма песен от песнарките.
Ще помоля през тази последна молитва брат Кирил Джинов да ни води в молитва.